Дошли на официалната церемония, в която днес ще бъде открит големия проект на община Червен бряг – подобряване и изграждане на инфраструктура за питейни и отпадъчни води в Червен бряг. Проект, финансиран по договор за безвъзмездна финансова помощ от Кохезионния фонд на Европейския съюз и от Държавния бюджет на Република България – по оперативна програма Околна среда 2007-2013. Един проект дълго очакван и еднакво жадуван, както от бизнеса, така и от всички жители на Червен бряг. Да благослови доброто начинание, тържествен водосвет ще отслужи негово благоговейство отец Красимир Лазаров при местния храм Свети Софроний Врачански. Боже наш, погледни върху тези твои ръби и ги избави от всяко зло, всяка вреда, изпитание. О, безвини всяко духовно влияние на злобни човеци, причинено от лош поглед или с духовна мисъл и пожелание. Но не всяко наше дело и предприятие поставите наши човешки сили. Сам ти си казал, че без теб не може да направим нищо. Ти помагаш на всички, които с вяра ти призвал. И нека успешно продължава всяко затруднение, тъй като познае твоята сила, да прославят името ти през всичния живота си. И помагаш на всички, които с вяра призовават на помощ твоята крепка десница. Затова, мой се Боги и Господи, благослови добрите намерения. Скъпи гости, скъпи съграждани, изключително съм щастлив, че днешния ден ще стартираме един наистина много очакван проект. Проект, който ще допринесе доста за нашия град. Проект, както разбрахте, включваш подмяна на съществуваща канализация, добавена с нова такава, подмяна на водопровод, който в крайна сметка ще завърши и с асфалтиране на улиците, върху които ще се извърши ремонтна дейност. Позволете ми да благодаря на всички тези, които допринесоха този проект да се случи. Тези, които бяха и преди нас, тези, които бяха и с нас, за да може днес да сме тука и да си пожелаем в края на 2014 година наистина да имаме пречиствателна станция и да имаме и нови улици. Благодаря ви. Моля господин Илиян Йончев, областен управител на област Плевен. Уважаеми домакини, уважаеми господин народен представител, уважаеми господин кмет, дами и господа, за мен е истинско предизвикателство и удоволствие днес да бъда тук, когато благодарение на капацитета административния, който е показала една община и е изминала трудния път до откриване на строителната площадка, да пожелая и да кажа, че сега предстои най-трудното – изпълнението на самия проект. Знам, че ще срещнете много трудности и с времето, и в конструктивно отношение. Пожелавам на изпълнителите да изпълнят всичко качествено, на колегите от общината да нямат много главоболия с перипетите, през които ще минат и в крайна сметка да отчетат този проект за успешен. Защото това е важно за хората. За да живеят хората по-добре, да имат хубави улици, осигурени от средствата на Европейския съюз, и да пият чиста вода, за да бъдат по-здрави. Пожелавам успех! Имам удоволствието да предоставя думата за приветствие на народния представител господин Пламен Тачев. Уважаеми господин областен управител, уважаеми господин кмет, скъпи гости, дами и господа! За мен е чест, че като народен представител на област Плевен, номиниран от община Червен бряг и роден в град Червен бряг, не на повече от 100 метра от тук, за мен е чест да съм заедно с вас за първа копка на четвъртият европроект, който се реализира на територията на община Червен бряг. Горд съм, че съм част от един екип, който поработи доста, постара се, както и преди нас, сподели кмета Филюски, така и ние, и направихме възможно този ден днес.
Искам да благодаря на цялата общинска администрация, разбира се, на кмета Филевски и на всички експерти, които взеха участие в подготовката на този проект. Няма как да не кажа едно огромно благодаря и на експертите от Министерството на околна среда и водите, на нейния представител. Няма как да не отбележа, че основната работа по този проект обаче се реализира благодарение на експертите от кабинета Борисов. Аз няма да говоря за политика, само ще кажа на вас, че моята политика е изцяло защита на интересите на община Червен бряг и ще се радвам и други народни представители да обединим усилия, въпреки политически различия, да работим в името на доброто на община Червен бряг. Към изпълнителите ще се обърна с така молба. Нека качествено и в срок изпълня този проект, за да можем ние и поколение след нас да ви споменаваме с добро. Благодаря на всички, че сте тук. Надявам се, че с общи усилия ние наистина ще гоним целта община Червен бряг да стане едно по-добро европейско място за живеене. Благодаря. Има думата господин Спиридон Александров, началник отдел мониторинг и докладване при Министерството на околната среда и водите. Уважаеми господин кмете, уважаеми господин народен представител, уважаеми господин областен управител, уважаеми домакини. Днес даваме началото на един дългоочакван проект за община Червен бряг. Проект, който общината успя да се пребори и да защити пред управляващия орган на оперативна програма околна среда. Днешният ден е показателен за това как общинската администрация, заедно с изпълнителната власт, дават началото на нещо хубаво и дългоочаквано за хората. Днес няма да скрия от домакините, че даваме началото и на нещо много трудно. В следващата над една година улиците ви ще бъдат разкопани. Ще има прах, ще има кал, но както казаха всички, които говориха преди мен, това е за хубавото на общината и на самия град Червен бряг. Познавам екипа, който ще управлява и ще изпълнява проекта, така че нямам резерви по отношение на неговото изпълнение. Сигурен съм, че нещата ще се случат в срок и с необходимото качество. Още веднъж моля за малко търпение и ще се видим след една година. Ще се оправдаят ли очакванията ни? Нека да помоля господин Момчил Борисов от фирмата изпълнител на проекта Водстрой 98. Здравейте всички! Ами след всичко казано до тук, на мен не ми остава нищо друго, освен да се извиня предварително за неудобства, за които ще изпитате. Но идвайки насам си припомних лятото, минавайки по пътя от Луковит към Червен бряг, беше доста трудно. В момента има един чудесен път. Надявам се след една година всичко това, което ще изпитате като неудобство, да бъде забравено, да се радвате на един добре изпълнен от нас проект. Ние, компаниите, които сме свързани с изпълнението на проекта, имаме силите, знанията и уменията да изпълним всичко качествено и в срок. И всичко, което мога да кажа само е, не просто обещаваме, а ще го направим. И дори от сега искам да ви покана след една година отново тук да се съберем, за да дадете вие вашата оценка за всичко свършено от нас. Благодаря ви много. Благодаря ви. И сега голямата чест да поставят началото на големия воден проект на община Червен бряг и да положат първа копка на обекта, ще имат кмета на общината господин Павлин Филевски, представителя на Министерството на околната среда и водите и народния представител инженер Пламен Тачев. Моля за повече. Ай, да сте живи и здрави!
Петя! Народен представител и трябва да е така. Аз ви благодаря, да се остане всичко да ви рекам.